Връщаме се обратно на матча Сантьяго Бернабел ФК Нови Искър при резултат 2-1 за домакините. Начало на второ полувреме. Пожелавам успех на отбора на Сантьяго. Излишно. Получават се запахят с нашите тренера. Ребе ми, да. Това сега че го дъча от Брюксел. Пречвите. Какво се случи току-що? Много, много миличко обращение от старши треньора към неговите. Абсолютно заслужено, пълна умна проява. Не е сериозно по такъв начин да играе това положение. От нас шал да даваме възможност на гостите да атакуват. Или по-скоро са... Страшна контратака. Не е заучено да се прави контра. Да, на Тирекс, гледай за какво става. Би трябвало... Не. Какво не точно така е уча? Ето и 3-1. Браво, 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 браво на домакините. Не се виждаше как тази топка ще вкара. Ще влезне. Футболист на домакините. Браво е, пляс! Ей, Ташак, почва да играеш! Втора асистенция на Картал Кривоносов. И в трите гол беше замесен. Не е нормално, започна да подава, нещо се случва с това момче. Карталашкун, асистенция гол, бра. Трябваше треньора да се скара малко на футболистите на домакините, за да могат да играят малко по-сериозно. Няма да се предадат гостите и лесно да дадат този матч. Пътували са около 10 км от Нови Искър. Не, сте го са пътували, аз не ли. Идват Таша. Молчо е тук, не? Молчо ще играе, да. Ай, сега ще е един и половина да на Жибова. На размести. Да. Как ще я вземе това един ПСЕ? Много хубав отход. Защо говориш така? И Боби е един и 50, обаче взима всяка висока топка. Леко на лафане на Бориславството, има в пасочката. Кога е взял висока топка? И на мен всяка. Ма дали по... Дали колко тебе, това не е сериозно. Що да не е сериозно? То не е много трудно. То не е 11. То не е 11. Лека гавра от страна на един от най-възрастите играчи на Сантьяго Бернабел, Андрей Георгиев. На 97 години се подиграва на моя момчета. Да, по-добре съм този път. Този път си на 97. Отново уникално разминаване от Картал. Дали ще подава или пък ще играе един на един. Почвай да вадиш картони! Превъртя! Това му е втори! Втори му е! Последен в гърб. Гърб? Чакам последен. Би трябвало това да е по-сериозно наказание. Разминаване от Картал. И... нарушение. Интелигентно нарежда на страната страна на гостите. Отказаха се от нея. Съдята помогна на момчета къде да достава. Защото не беше нормално да стават на корнер. Страхотно, страхотно изиграно от страна на домакините.
Явно е тренирано, втори път го правят това. Следващия път очакваме да се превърне в гол. Ей, той бързо. Браво, браво, страхотна изява в защита. Браво! 8 метра! Той като откъсне. Ти забра се връща. Бърз, спокойно му си играе на ръба на Засала. Ама всеки път е Засала. Дама! Сасо! Давай, давай, отстрани! Кресал, ми дай! Саше, да избадим! Що не е нада? Ще ще да лига. Та, краската между другото лепеш. Та, бъл от удобно. Как ти гониш? Еп, той да лъг. Трудно, трудно ще влезе тази. Нека, нека, нека да чуем мнението на помощния треньор на домакините Иван Иванов за първото по време. Иване, какво мислиш за развал на събитията през първата част? Добра игра в страна на домакините. И съответно вола в резултата. Е, браво! Е, браво! Страхотно, страхотно изказване. Който играе добре, той води. Валери Божинов. Красиво, красиво изпълнение от страна на гостите. Феноменален шпагат. Чисто отнемане на топката. Има ли бележник? Има ли бележник? Какво да баш? Ще се спъсте коментар за тази, за тази дискусия. Това е за друг канал. Не ва, трябва твой канал. Порно съба. Съба. Порно съба, защото само в събота. Видно ти репс. Нещо прави от трава, лайска си го махна това. Нещо се прави от трава. Без реплики. На трава. Не еди ли? Явно звездоманията се обажда тук на част от домакините. Не позволява да се играят. Има си правилник и трябва да се спазва. Салбага е приятел да аргира. Не трябва да се играе с разни накити. Също и торофите се свалят преди матч. Не, не може. Има си правила и трябва да се спазват. Само. Продължаваме. Не го храни. Да. Отново 11 човека на терена. Продължаваме. Никаква засада, но най-вероятно вратара ще успее да достигне до тази топка. Ако не беше достигнал до тази топка, лошо. Браво! Влизай навътре! Пак! И аз това си го мисля. Ей! На месечето си. Не стана ясно какво се опитва да направят гостите. Направи му малко мамел номер.
Александър. До спича. Или па на не, браво. Е, напреха ви рошови. Отнехме топката. Малко разкъсано като че ли играят домакините, защита на нападение. Дай! Добра комбинация. Пази, много лесно, много лесно падаме. Може, може да си е тази път хубава. Принципно, може би има в окружата, ще свири едно. Да, на гости, като сме на Филиповци, свири два пъти. Да. Ама там е мет, правата мет, но не е свири там. Не списам втори пус. Това да си спърне в уците, господин Стоянов. Говорите же. Ще обслушна майка. Е! Е! Полето добавите. Браво на Борна Сантьяго Бернабео. Защо? Защо картон? Ти тече ми тогава. Това е целия си отекал. Просто се подучи. Той седи на земята. Ти не си си взял нещо. Той седи на земята. Да размързявам. Искаш шува, бе, Коле? Имам. Ама да най-де така, като на това, като Габи. Като ветровката. Неговата, като ветровката. Добър удар. Добър на домакините. Кво ще изкарва улица? Сега ще видим. Кой е да изкарва улица? Глупости. Не е така. Ти ще се разпоя, бе. Ето от Рагинска. Не, не играе добре. Засада си! Вече не си! Само да го дигнеш, ще те изкърпа! Засада беше, кое е? Не беше засада, дръпна се по-страна пак. Засада беше, не беше засада. На линията. Каква линия си ти, бе, приятел? Засада беше, ти казвам. Не беше, върна се, върна се и тръгва. Не, не, отбаш ти се молята, бе, човек, бе. Извинете, какво е това? Той, той, той! Това да бъдам, я гледам! Те са мъжките, не са дете. Просто са SM-чички. Да? Детски. Не, не, не. Засада, засада за гостите. Първо дигна, после свали фода. Има още 4 по 10. От Баркас. Мина! Мина! Мина, бе! Ай! Браво, бе! Браво, бе, муча! Браво, браво! Браво, животно! Пас, пас! Какво за сада, бе? Байметар! Виж бе, той даже не такова, той го свалива на. Ама той свали флага, бе! Той каза, че се объркал, тренер. Час. Час. Айде бе, треньори, кандидати, не дайте пример на децата. Защо не му падай на нивото, бе? Публиката малко коментирна, треньорка не малко коментирна. Не съм пълно. Не, не е мръсно. Интелигентно решение. Интелигентно решение. Да. Той ми изкара по високите стълки. Не са удобно. Пасе. Пасе, бе! Тук е добре,
А в нарушение за жълт картон. Червен! Бома втори! Не искам. Зелена, това в Англия го свират директно червен картон. Не, вие сте в България, ама се стремиме към Англия. Стремиме се, разбира се, че се стремиме. Нажижиха се страстите, феновете. Се покажа. Какъв пропуск, какъв пропуск, уникален изстрел. Номер 5. Уникален удар на номер 5 в отбора на Сантьяго Бернабео. Гърдата удари се във вратаря и за съжаление мина на сантиметри от рамката на вратата. 5-6 е четвъртия гол. Кърти Джонс ли бе? Толпа, за какво му картон е това? Това е на съдята. Това е на съдята. Сам! Помпайте, бе! Трябваше по-раничко да бием. Успял да задържат топката Сантьяго Бернабео и я бъркат веднага, както го казах. Браво, момче! Двама футболисти на тревата, дано всичко да е наред. Живота здраве. Какво правите? Страхотна, феноменална проява на вратара на домакините Алекс. Предотврати сигурен гол. Заспаха защитниците на отбора. Кой да ли подам? Ама що на него? А за какво не знае? 17-ката го рипна отзаде и после картон за нас. Гърти, нивки, лепи, почки. Каза, има подаве. Чиста работа. На кръгчето. Сам докай! Айде, Сашо! Браво! Добре, да е страхотно гол на домакините. Съвсем малко късмет липса на отбора на домакините да отбележа четвърти гол. Видимо превъзхожда на противника. Удоволствие да си видим такива матчове. Удоволствие да коментира такъв матч с такива фенове отстрани. О, красиво изпълнение на футболист на гостите. Но както се казва, няма как да мине тази топка.
Колето кой набор е? Не сме набори с него. Ще отива бая коса. Той иначе, че не вяра всеки път, като иде на бит. Вика, тя е на твоите. Вика, дай мътко си повече. Аз ще... Поне два-три пъти ме е питали. Просто не е чак толкова много, колкото едно време. Колкото си иска, нали? Да, аз съм си окей все още. На всяка. Разправяш, че ще звънка, се вижда, че си го забравил. Да, забрахме се вчера, благодаря. Тай, да, ти ми вика, бе, ти вика, шо не съм те виждал до сега? Не знам. То по-време, да, не се контузваш. Така ли? Ще можеш да стигнал 6 пъти. Ще е 6 пъти, но... Вика не знае, не сме да си, че... Лесно, лесно, паднахме. Няма как да се свири такова нарушение. Страхотен пас! Браво! Александър, един на един. Какво ще направи Картал? Ето го. Ето го, гола 4-1. Браво! Страхотен пас! Като по учебник атака. 4-1. Втори гол на Картал Кривоносов. Страхотен пас, страхотен пас. Видя го. Заслужено, заслужено. Ти си го дал. Ти си го дал. Поклонец беш? Чешкович. 4-1. Страхотна победа се очертава. Да. Поредно. Е, 5-1 биха тия, бе, Интерджиска, бе. Къде беше? Там вече... Не. Помпа. Първа. Това са сама. Започва да бавя времето гостите. Не искам да допуска повече голова. Остават 18 минути. Да. Какво? А, не. Може да кратяш мача. Може да факса. Представям да им влизам да вкарам. За 8. Ти знаеш ли, мани матапа, но с колко игра не е? Давай, ти си ми казвал, си вкара гол. Ставим на два, последна минута и си да бих автобил. Така прецедили ли? А? Така прецедили? Не, пада 7 на 2 на глеба. Много го веде, имам да монтажи от бош. И няма да видят да вкара, бързи. Марто Стефан в съдина пръсна вратата на втора града и я връща на вратара. Сега ще я взема, Вика. Да, старало се. Да. И ти взе какво правиш на решение? Е, накрая стигава до мене, измагах и всичките има на низ. Страхотна стаха на Сантьяго Бернабело. Не мина, не мина. Владимир сутрин му четири ще има ния ден и го пиде на правил. Утре цветниц. Утре цветниц. Смисъл бе добре. Добре бе. Да, ще отцена бе група тук. След като свържат мачовете цели. Това е втори жет. Браз, ще молим реплики! То се чувства. Може първо да се вземе. Но, поне за няма. Няма. Това е
удар в фаут. Хубава възможност. Хубава възможност да гостите да намалят резултата. Тя няма то живе, ако нас закачваш. Ако не я закачваш? Да. Бах ли ще го изглежда? Дай! Дай! Браво, Картао! Паса, паса! Трактор гази, бай. Двойката в центъра им е стабилен. Кой? 20-ката и... 21-ви. Те са цено сме си тихи вътре. Вие сте пъти по-добре. Не е лъжа. Амина. Смяна в отбора на домакините, номер 8 излиза на място на него номер 15. Нали водички от тия? Имам. Браво! Интелигентно прибиране на топката. Най-вероятно ще бъде свален номер 10 всеки момент. Направо се беше. Няма да му не даде картон. Десета минута на матча. 70-та също. 4-1 с домакините. Контратака. Засада си, бе! Картал! Влизай, бе! Играй, бе! Влизай! 5-1 за домакините. Страхотен гол. Чакай, бе. Само е патало да вкара, бе. Ти лук ли си? Това ще вкара друго. 5-1 за домакините.
и страхотни коментари от страна на част от феновете. Един му вярват в нашите юноши. Вярват в духа в отбора. Сериозно. Има време за хепи, дай. Дай година. Силото го чертава голям шлем за отбора на Сантьяго Бернабео, също нов искър. Абсолютно. Две победи при мъжете, две победи при юношите. Отново полезен коментар от страна на Никола Галчев. 42 на 46. Да. 40-41 си мак. Ти много голям крак за тази височина. Аз съм и 34. Никаква засада. Дали ще подаде? Хетрик на Картал Кривоносов. Стига толкова. Страхотен матч. Страхотен матч. 6 на 1 за домакините. 3 гола на Картал и 2 асистенции. Рожденика днеска се разигра. За малко да изпуснем Иван, задави се момчето. Кратичко, но не трябва да забравяме и страхотния пас, с който го изведе. Паднаха духом гостите. Ядосва се треньорът на гостите. Видимо е разочарован от... Те мъжете се правят много по-добре. Съдийството. Страхотно положение за гостите, града. Ми да фърнат кръката и приключат от бъд. Така, ще има наказания за пейката на гостите. Явно е чул нещо, което е в разрез със слуха на стадията. Червен картон за гостите, неприятна ситуация наистина. Не трябва да има такива ситуации. Грозен пример се дава на децата. Работа на треньорите да помагат, а не да вървят на футбола. Страхотно. Да, Картал беше в засада, този път 100% в засада. Не видя, че неговия съотборник не е. Трябва да гледаме тия положения. Първ път съм гледахме на глава, но където не ги вкарваме. Не ги пускава. Оправихме головата разлика в момента. Тя беше към 30 на 92. През от страна на домакините. Може да я вземе тази топка, но няма. Това се движи. Джаса не. Първият път, вторият път е дай.
хубаво, хубаво прибра тук за няколко пъти футболиста на домакините, но по този начин негов колега отиде в засада, която беше отразена. Красиво изпълнение обаче. Контратака за гостите. Да. На място си е вратарят на домакините. И да, може. И да, може. Контратака. Би трябвало да може да премине номер 6 футболист на домакините. Страхотно центриране и не видя сам. Останал зад гърба. Уникално изпълнение на сантиметри от вратата. Децата се забавляват. Изпитват удоволствие. По принцип сега е момента за апартамента. Не, аз съм доволен. Не, ти добре си тук. Никаква засада. Шш, тролече! Можеше, можеше домакините да вкарат това положение. Трябва да са малки, да си да направим. Mm. Едно след друго положението пред вратата на гостите. Смели, че съм изтръпнал. Второто по време изключително представен отбор на домакините. И то, за салата! Те два въз... Това не могат да се цепят, че трябва да се върнат. Единия трябва да фане другия. Доиграва се мачът. Излишна проява на агресия. Прав е вратарят на, на домакините да се кара на своя колега. И се ученик на приятел. Страхотен пас отново. Трябва тук да... Да натиснем, за съжаление не успяхме да отбележим това положение. Попа! Браво! Най-вероятно ще вземе вратара тази попка. Всеки момент вратар, всеки момент сега ще свири края на матча. Ето го и него, Сантьяго Бернабел, нови старт, 6-1.
Поздравление за това. Отлично.